Привет, приятели! Аз съм Хриси. Днес сме на село. Дано да ме чувате. Чакайте само да затворя вратата. Сега сме на село и виждате ме. С новичка прическа съм. Я виж една лодка си очите. Дано да виждате. С една шапчица, плажна. Брат ми играе на телефона. И... нощта в... колко часа? 3 часа. Ще станем. Затова трябва да си легнем по-рано. И... ще станем и ще заминаваме на морето. И много се вълнувам. Ще снимам... на плажа, ще снимам в мола, защото ще ходим в мол и в джамбо. Ще видите екипа на мен, всички са до мен си. Ще ходим за... ще ходим на плаж, както казах. И да, нямам много памет, така че сега ще приключа видеото. Просто ми казвам. Аз съм за Меси. Доволен. Така, приятели, не искам да става война в... Не искам да става война в канала ми, просто аз съм си за Меси, всеки си има свое мнение. Но не, че много обичат футбола, но все тая. Аз не го обичам, но съм ходила на уроци по ритане. И да, приятели, това беше за това видео. Чао! Благодаря, че го гледахте и сега може би ще се качва 2 часа и нещо. Така че до скоро! Благодаря, че го гледахте, лайкнете видеото и очаквайте!